Ето бате Сребро. Какво е направил? Да. Ето бате Сребро. Да. Браво на бате Сребро. Ой, какво снимаш? Снимам го, бе. Снимаш го. Това не я снимам, бе. Това е клипче правя, бе. Шефе. Много шефове нещо. Да. Тук малко има оранжевко, ама нищо. Да няма урики. Такова слагаме. Да не се урочасва.